Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Продължаваме нашия разговор с международния анализатор Валентин Вацев. Господин Вацев, в първата част си поговорихме за българската политическа конюнктура, основно в левицата. Тази втора част обаче искам да започнем една тема, като прекрасно съзнавам, че разговорът ни по нея няма да спре с това предаване. Вероятно ще трябва да го развием в серия от предавания, но нека да започнем с това. Много хора забелязват нещо като процеси в Западна Европа. Лицето на злото, като го казвам, разбира се, твърде метафорично, но съм наясно, че той има своите политически основания. Хора като Джордж Сорос най-добре в европейски мащаб работят с левицата. Точно така. Виждаме и нещо друго. Вие го формулирахте наскоро преди наш разговор като парадокс. Защо Сорос харесва Маркс? Да. Дайте да поговорим за това. Защо левицата е податлива на Сорос? И защо европейската левица, и това ли е причината европейската левица да залязва, да върви към последните си дни, или това е процес, който те първо ще наблюдава? Защо Сорос харесва Маркс? Айде да започнем от този въпрос. Колко хубаво го поставихте? Това е необятна тема. Ние можем само да я поставим и то не е много плътно. Но за това трябва да се говори много, защото може да се окаже, че това е най-важното в нашата епоха сега. Значи първо, марксизмът се разделя, комунизма да го наричам така, се разделя на две големи крила няколко години след смъртта на Карл Маркс. 1883 Маркс вече е покойник. Веднага след това започва работката на неговото наследство, Калуцки, Бернщайн и другите. Марксизмът вече е отишъл в Русия, както знаем, там побеждава, в абсолютно немислими условия. И в един момент руският марксизъм, някой може да каже, ама това е случайност на руската културна среда, разбира се, но не е. Се разделя на две големи русла, на два големи ръкава. Има комунисти троскисти и комунисти сталинисти. И не можеш да ги отхвърлиш и двата вида едновременно. Просто, ако нямаш представа за тяхната разлика, ти не знаеш какво значи комунизъм. Да. Сега, аз бих казал, че реалният наследник, този наследник, който има най-големи права за наследството, за наследствени права върху доктрината Марксовата, за сега е Сорос. Това са соросоидите. Да. Сорос има най-големи наследствени права върху Маркс. Точно така. Трябва да ни обясните какво имате предвид. Вижте, в Маркс... Маркс е бил почти напълно безразличен срещу национални въпроси. Това не защото е бил евреин. Той не е бил евреин. Той е бил от еврейски происход. Той самият е син на успешен, покръстен еврейски търговец. Самия Маркс е бил доста безразличен към всички форми на религиозност. Та, дори го дразнят го жестоко. Аз виждам, да, той специално се е пазил от всякакви дебати в сферата на религиите. За него вярата е просто мизерно отражение на реалната социална действителност. Богът е най-глупавия продукт на човека, според него. Той е наследник на дълги материалистически традиции, разбира се, но не само материалистически, той е наследник и на Хегел. При Хегел Богът пък е напълно позитивистки Бог, такъв разумното същество. И така. И все пак вече навлязахме в абсолютното тресавище на интерпретацията и на марксистската екзегетика. Тук вече е нужна много голяма подготовка и аз сега се опитам да говоря съвсем просто и кратко. И това е почти невъзможно. Нека да се опитам да кажа, че соросианците са искрено убедени, че са наследници на Маркс. Какво им харесва в Маркс? Интернационализма. Глобалността. Да. Разбирането, че има едно такова твърдение на Маркс, че нищо не умира, докато не е дало всичко от себе си. Какво е имал предвид Маркс? Аз подозирам, че е имал друго предвид. Разбирането, че това трябва да продължи, капитализма трябва да продължи, докато изчерпи всичките си възможности, а тези, които го ускоряват, са бланкисти, безотговорни типове и така нататък. Днес един уважаван български философ, между другото и мой добър приятел, човек, който заслужава най-сериозно отношение със своят труд, със своите интелектуални качества,
От няколко години вече, от 3 години, запознава българското общество с този феномен. Защо отново се роди призрака на Маркс на Запад? Да, и почнаха масово да говорят за него. Първо, че го издават непрекъснато. Второ, че го използват като аргументация, къде ли не. Маркс отново е тема за дебат. Аз мисля, че Маркс е най-удобен да се преобразува и да стане полезен не за индустриалния капитал, който вече залязва, в най-развитите страни, най-развитите финансови капитал, страните, с които са центрове на глобализирания финансов капитал. Не капитализма има нужда от Маркс, а финансовия капитал, който в момента е на една педи разстояние от глобалната си победа. Финансовия капитал има нужда от такова учение, при което няма нации, няма суверенитети, има глобално правителство, а при Маркс тези неща са почти директно казани. Те ги откриват у Маркс. Да, но и те имат право да ги откриват там. Те са там. Марксовия гняв към всички форми на национализъм, Марксовия заклет интернационализъм, Марксовото радикално отрицание на всички видове правителства. Но крайната идея на Маркс не е ли различна от това, което финансовия капитализъм представлява? Че, нека само да кажа, извинявайте да заметна, наскоро вие ми казахте, че един от хората, които са изчели Маркс подробно, и Маркс, честно казано, рядко говори за това как се представя комунизма. Това, че съм изчел Маркс, мога да го кажа пред вас само в частен разговор. Иначе публично би трябвало... Вече стана публично, господин Вацев. Не можете да избягате. Две секунди за един спомен. Преди много години, много години, когато бях млад асистент, ми падна да си купя пълното събрано съчинение на Карл Маркс за почти без пари. Седнах, натрупах го вкъщи, разделих го на купчини, това са 50 тома. И се заробих в Маркс като прасе в тикви. Четох, докато се му помешам, разбира се. Но тогава ми хрумна да проверя страница по страница какво говори Маркс за комунизма. Междувременно се и ожених, жена ми се случи работна булка, тя ми помагаше и направих един огромен индекс. Къде, в коя статия, в коя книга, в кой том, на коя страница Маркс говори за комунизма. Извадих всички възможни упоменавания на комунизма при Маркс и Енгелс. Те са съвместни. Тие 54 тома са съвместното творчество на Маркс и Енгелс. Сега правиха ново издание, 100 тома, но то не стигна до нас. Оказва се, че за Маркс комунизма е това, което ще дойде след капитализма. И нищо друго. На Маркс комунизма не му е интересен. Маркс му е интересно какво става с капитализма. А когато капитализма умре, за Маркс е било ясно, както и на Кант е било ясно, че всяко нещо, което има начало, има и край. Тоест, комунизма е просто това, което е след края на капитализма. Дали ще бъде асоциация на свободни производители, дали ще бъде пълно разгръщане на човешките творчески способности, дали ще бъде окончателно преодоляване на отчуждението на човека от човека, пълно преодоляване на човешката експлоатация. Това са различни вторични такива белези. Но за Маркс комунизма е просто ситуацията след капитализма и нищо друго. Сега, ето ви противоречието в Маркс, което още тогава ми направи впечатление. От една страна Маркс говори за капитализма с уважение, с огромен интерес на него. Страшно му било интересно това, което се нарича днес капитализъм. Говори на места за развитието на капитализма възторжено. И до сега помня, мога да цитирам, но не тук, разбира се, какво говори за той, Маркс, за ролята на капитализма в Индия. Как капитализма разтръскал индийската заспалост, кастовата система и вкарал Индия на правия път. По-късно той предлага същото на Вера Засулич за Русия. Тя го пита, руската народоволка, има ли място за социализъм в Русия? Той отговаря учтиво, не, няма място, но първо трябва да се обърне всичко наопаки и тогава ще говорим. А отговорът е по-скоро отрицателен. Значи той говори за капитализма с гняв, негодование, но и с огромно уважение. За него капитализма е гордата стъпка на прогреса. Да. Защо Маркс от време на време проявява такава чиста и рационална омраза към капитализма? Моята хипотеза е, това не е толкова влиянието на книгата на Енгелса за положението на работната класа в Англия, тя е страшна книга. Допреди Маркс да я прочете, той си представлявал пролетарията като евреин.
защото тогавашният еврей е именно лишение от всичко човеко единица. След прочитането на тази книга, Маркс вече си представя пролетарията като нещо по-различно от еврейството, от преследваното еврейство. И така, мисля, че ненавистта на Маркс към капитализма е неговото предчувствие за това, че след този капитализъм, след индустриалния капитализъм, идва един друг капитализъм, в който... Истински опасния. Истински опасния, който няма да остави от човека никаква възможност да се спаси, да се измъкне, да заживее. Например, там, където господства днес финансовия капитализъм, няма пролетариат, а няма и капиталисти. Има прекариат, а има феодализиращи се богати хора. И когато в България е прието да се говори за класова борба, например, аз при вас съм забелязвал откритието на класовата борба, но аз знам какво е класова борба между пролетари и капиталисти, а класова борба между нови бедни хора и бързо забогатели комунистически функционери, това не е класова борба, това не са капиталисти, това са крадци просто. Така, обобщено казано, Маркс е предчувствал, има го и написано при него, но без разгръщане, просто като споменаване, че след този индустриален капитализъм, който наистина е тържество на прогреса и на цивилизацията, идва един друг капитализъм, финансовия капитализъм, при който стойността е тази абстрактна субстанция, която няма вкус, няма мирис, няма тегло, няма форма, няма вид, в която обгръща човека от всякъде и го смил. Това е точно образа на финансовия капитал при Маркс и той се бои от този финансов капитал. На него той се отнася критично към индустриалния капитал, към финансовия се отнася с ужас. А финансовия капитал не разрешава никакви асиметрични съюзи между труда и капитала. Финансовият капиталист няма нужда от труд. Той няма нужда от работници, от пролетари, той има нужда от консуматори, от потребители. Финансовият капитал е тайната на оня пророчески и ужасяващ филм за матрицата на братя Ваховски, които станаха сестри Ваховски. Да. Братя и сестри Ваховски. Зад матрицата аз виждам точно финансовия капитал. Свят на симулакри, свят на картини, в които можеш да влезеш, на 3D обемни ситуации, но всъщност действителността ние я видяхме на едно място. След изпиването на съответно хапче във филма. Да. Тя е съвсем различна. И свят, в който иконата на финансовия капитал Сорос чете Маркс. Маркс е най-удобен днес за Сорос, но той го чете както дяволът чете Евангелието. Да, ето да стигнем до това. Моята мисъл, с която е удобно да се завърши, е, че ние нямаме по-важна задача днес, освен да извоюваме Маркс от соросоидите. Трябва да се покаже защо Маркс, ако да би бил жив днеска, би ги ненавиждал. Политиката в епохата на финансовия капитал не разрешава политика. Това е парадокс. Политиката е отсъствие на политика в рамките на финансовия капитал. Джеймисън, един блестящ американски марксист, доказва със сигурност, за мен е обосновано доказва, че при финансовия капитал няма отношение на репрезентация, няма отношение на представителство, т.е. няма политика. Няма нищо. Има просто отношение между движещи се детайли в една огромна машина, в която хората са винчета. Това по-скоро напомня визуалността на Гигър, ако това би говори нещо. О, да. Това е света на Гигър. На техно-био превратността. Да. За зрителите да кажем, това е човека, чиято фантазия сътвори пришелеца. Да. И така. Да. И много други неща. Там има... Той е също мой любим художник, но това няма връзка с марксизма, разбира се. Днеска няма по-важна задача, интелектуално-политическа задача за левите сили, за които ще кажа след малко още една дума, освен да отвоюват и да опазят от идеологията на финансовия капитал истинския Маркс. Този Маркс, който аз познавам, да би бил днес, би се ужасявал именно от Сорос. И не защото Сорос е евреен, а Маркс с еврейско потекло, но се обиждал в самото твърдение, че е евреен. Маркс не е бил съгласен, че е евреен. На места той е бил юдофоб, поради някакви лични причини в живота си. Заедно с Маркс трябва да избоюваме Маркс от соросианството, да го реабилитираме. За Маркс непосредствено сред края на капитализма настъпва, на индустриалния капитализъм, настъпва финансов капитал, от който нищо хубаво не може да се очаква. Да.
А индустриалният капитал при Маркс е един свят с много, много жесток свят преди всичко. Той е ужасно, ужасяващо жесток. Но това е свят, в който има място за творчество, има място за организация, има място за самосъзнание, има място за открития, има място за чертаяне на перспективи, за нови хоризонти. Това е светът, в който днес Тръмп, например, иска да върне Америка. Аз не съм сигурен, че ще успее. В днешна Америка няма място и за политика много, защото Америка вече е под господството на финансовия капитал. Това не е онази Америка на желязната пета, в която е можело да има битки. С други думи, отвоюването обратно на Маркс от соросианството е, значи, разкъсването на паразитичната туморна връзка между марксистското тяло, марксистската доктрина, марксистското учение с неговите паразити, новите паразити на левия либерализъм. Сега и накрая бих споменал още една важна за мен подробност. Тя за мен е важна. Аз много отдавна съм се отказал от релативната адресация в политиката в полза на абсолютната адресация. Има комунизъм. Китай е комунизъм. С забележки, които ние бихме казали, но те не биха ни обърнали внимание. Пък, нали? Социализъм. Има фашизъм или е имало. На места го има и сега. Има капитализъм, индустриален капитализъм. Има финансов капитал, разбира се. Има консерватизъм, традиционализъм. И вътре във всички тези идейни форми има ляво и дясно. Това са като двете махали в селото. Горната и долната махала. Да. Има ляв фашизъм, колкото и да ви е странно. Да, има леви фашисти. Така, има дори леви нацисти, господин Симов. Първи пример е Ернст Никиш. Истински нацист. Без съмнение, той го казва, че е нацист. Но той е бил ляв. И поради някакво странно сплитане на обстоятелствата, той е живел дълго след войната. Той не е репресиран, никакъв Нюрнбергски съд не е стигнал до него. Ляв нацист. По същия начин, което за нас е най-важно, има леви либерали и десни либерали. Да. Българският политически живот беше създаден изкуствено, от ретортата излезе. И в тая реторта субстанцията на всичко беше либерализма, разбран по нашенски. Нали? Така, либерализма, който има ляв край и десен край. Да. Десният край на либералите стават десница просто, а левият край стават какви? Социалисти. Въпреки, че част от десните либерали, твърдя го, в България, спокойно могат да се впишат дневния ред на левицата в Европа, либералната левица в Европа, без да имат никакъв проблем. Но те могат и в всяко фашистско общество да се включат. Защо? Това са хора с фалшива представа за това кое е ляво, кое е дясно, кое е къде. Как си представяте, вие либералния седесар, мой добър приятел, който ми каза един ден, дойде вкъщи и каза, колко ми е хубаво. Утре ще изтребим 1 200 000 комунисти. Комуняги мръсна. Той мене не ме слагаше в това гърне, защото аз го бях научил да чете Солженицин и да слуша Свободна Европа. За него аз бях нещо като уважавано изключение. Значи, или какво е точно либералното в сегашният български депутат и евродепутат, който обяснява, че трябва да се разстрелят комунистите. Да, има така. Да. Така, наскоро някой предложи да се реши въпроса с циганите, с огън и желязо. Точно така, да. Това вече се е правило на други места в света, по-назапад от нас. Имало такива културни учреждения, където циганите са вкарвани, но не са излизали оттам. Добре, а но има ли шанс левицата европейската да се пребори с този призрак, тъй като той доминира в нея на европейско ниво? Не казвам, че в българската левица няма такива представители, но като че има, тя е позащита. Някак си остана по-встрани от този интелектуален и политически вирус. Аз мисля, че ако не си с народа си, ако не изразяваш неговата специфика, социалистическата специфика на народа си, ти оставаш интернационален социалист по бели гащи, никому не нужен и без бъдеще. А има ли в България, има ли в Европа по-точно, има ли в Европа възможност това да се преодолее? Да, има. Аз мисля, че точно това става. В момента са се запретнали и имат сериозни шансове да успеят да направят истински социализъм, който да не е дериват на левия либерализъм. Вижте, това се прави не с игра на думи, но ако не се уточнят думите, ние вечно ще се въртим в магиосен кръг. При вас, аз непрекъснато забелязвам, че при вас думата ляво и социализъм са почти едно и също нещо. И не вие сте виновни за това. Такава е словопотребата в България.
Аз затова ви казвам, че ляво има и в комунизма. Разбирам ви. Левият комунист Троцки е ляв, а десният комунист е Сталин. И всеки е дължен в един момент, задълбочавайки се, да реши там кой е бил прав, кой не е бил прав, кой е бил кръволока, кой е провеждал репресиите, кой е бил враг на народа. Истински десен комунист е ли Бухарин? Да, да, също. Бухарин е извървял един сложен зигзаговиден път. Когато другите са около него са били леви, той е бил десен, но имало и обратно. Бухарин е бил много умен човек, според мене. И се обърквал, както умните хора умеят да се объркат пред простите предизвикателства на живота около тях. Аз го харесвам, Бухарин. Да. Мисля, че истински десен комунист, макар че той би ме санкционирал за такива приказки, е Сталин. Разбирам. Просто защото за Сталин не било възможно да се изгражда социализъм в една отделно взета страна. Пак трябва да се уточни, че Чаадаев е бил прав. Един от родоначалниците на русофобията е Чаадаев. Той е бил прав, питайки как е възможна държава с размерите на континент. Да. Аз мисля, че ако държавата е с размерите на континент, в такава държава може да се строи отделно комунизъм или социализъм. А идеята на Чаадаев да критикува по този начин държавността, руската държавност, това е вече съвсем друга негова идея. С две думи, в Европа днес се раждат очертанията на автентичен ляв нов социализъм, който няма нищо общо нито с русоидите, нито с тежкото наследство на европейския меншевизъм. Има руски меншевизъм и европейски. Това не са еврокомунисти, които бяха гробокопачите на комунистическата идея. Тези нови социалисти ще ги намерите в Испания, в Англия, в Франция ги има, в Италия също. В Италия са най-много. И те, без да се връщат в миналото, вярват, че бъдещето минава през един автентичен социализъм, и то от Марксов тип. Само че и тук към Маркс трябва да почнем да се отнасям не като към свещен предмет, не като към тотем, а като към събеседник, с когото много хора са разговаряли и са получавали полза от това. Спомням си блестящия, любим мой френски философ Жил Делиоз, който в очите на френските комунисти и леви изглеждаше фашист, почти едва ли не фашист, преди да се самоубие, стана ясно, че искал да напише голямата книга за величието на Карл Маркс. Маркс е достояние не само на леви и на десни, Маркс е достояние на цялата човешка култура. Маркс е, така да се каже, една от емблемите на европейската култура. Идеята да влезем в Европа, но без Маркс, е крайно наивна, крайно безсмислена. Ние опитахме се да го направим и получи се имаме това, което имаме. Опитвам се да кажа най-съкратено заключението на мисълта си. Няма да можем без Маркс, но за да можем с него, ще трябва да го избоюваме от спекулантите. Защото Маркс е толкова универсален, че той спокойно може да върши и някаква, не радикална, но частична работа в финансовия капитал. Да. И това не е случайно. Това не е грешка на историята и не е случайно събиране на обстоятелства. Маркс е бил интернационален, но Маркс е работил с едно старо, вече забравено понятие за универсализъм. Един от най-достойните наследници на Карл Маркс днес във Франция, Ален Бадю, написа една програмна малка брошура за универсализма на апостол Павел. Той има предвид Маркс, всъщност. Истински универсализъм, който не залага на политически идентичности. Същия този универсализъм, който след апостол Павел може да каже, во Христе няма нито евреи, нито варвари, нито елини. Всички сме живи во Христе. Да. Това е при Маркс преди всичко. Най-напред е в апостол Павел, но Маркс е последния, който го каза в историята. Благодаря ви много за този разговор.